Здравейте, фенове на антиките и приятели на нумизматиката. Днес искам да ви поговоря малко за монетите, антиките и банкнотите, които аз снимам, и за това как се отнасям с тях. За някои това е едно хоби и ежедневието си прекарват в търсене и закупувайки такива предмети. За тях живота им е точно такъв. Те обичат тези антики и особено ги ценят, докато за някои това е някой буклук, но не и за мене. Аз не се отнасям с тях като за буклук. Както някои казват, буклукът за един е съкровище за други. За тези други са братя, така да ги нарека, които обичат антиките като мене, то те знаят колко ние ги ценим. Наистина, аз много обичам стари предмети, такива, които са със стойност, с колекционерска стойност, а не такива, които са ни в нашето ежедневие. Под нашето ежедневие, разбира се, имам много да говоря, но сега няма да се впускам в някакви подробности. Разбира се, има и стари предмети, които нямат никаква стойност, но има и такива, като стари грамофони, радиограмофони, които, разбира се, са с колекционерска и сентиментална стойност. И сега искам да ви споделя, че ако моят канал достигне 50 абоната и 300 харесвания на видеята ми, то аз ще направя видео, в което ще разкрия факти изцяло за мен. Най-вълнуващите и най-добрите класически ретро факти за мен. Ще ви разкрия малко за колекцията и за самия мен. Ще ви разкрия име, град, дата на раждане и, разбира се, всякакви други неща. Така че бързо удряйте лайк бутона и нека да видим дали ще има такова видео с факти или това ще си е някой мит. Споделяйте веднага това видео с приятели и други ваши познати хора, близки. Накарайте ги да се абонират за моя канал и бъдете в очакване на това видео. Но само ако достигне 50 абоната на канала и 300 харесвания на моите видеа. Чао и до нови срещи!